радост. Как се чувстваш след този сезон? Мисля, че тежък се пак. Доста е тежък, наистина. Чувствам се прекрасно обаче. Най-вече защото имах малко време да почина, малко време да си поотдъхна, да се пренастроя, да се заредя с нови емоции, да обърна внимание на други неща и се чувствам наистина прекрасно. Здрава съм. Ами, знаете как е, докато се почива, всичко е страхотно. Няма никакви контузии, нищо не те боли никъде, спиш, ядеш, просто си нормален човек. Затова всичко е наред наистина и при мен, слава Богу. Какъв е твой режим на хранене, защото изглеждаш прекрасно? Благодаря. Знам, че много хора ще ме намразят за това, което ще кажа, но от един месец насам ям абсолютно, когато ми падне, каквото ми падне, но винаги държа на качествена храна. Това е нещо наистина, което, как да кажа, вече се е изградило като навик у мен. Слава Богу, нямам проблем с повечко килограми, дори имам обратния проблем. Налага ми се да качвам много често по време на подготвителен период или преди състезания, за да, както се казва, да не ме духне вятъра. Затова сега наистина съм се отпуснала и се наслаждавам на тези три седмици почивка, които имах. Вече ще прибавя едно хъ, защото те са към своя край. Кога започва подготовката ти сериозната вече за новата година? Ами честно казано, така с едно много голямо удоволствие аз поддържам темпото на тренировка, за да не изпусна нещо, просто защото ми се иска някакси отвътре да се движа по-често. Чувствам се много добре и наистина контузията, която имах, за съжаление, по време на Олимпийските игри, отшумя вече, то беше даже, не бих го нарекла и контузия, по-скоро някакво раздразнение, едно препятствие, да го кажем. Затова сега така почивах и напълно, успях да отида малко и на море, гостувах на приятели в Испания, отдъхнах малко и на плажа. До две седмици някъде трябва да започне важната част и вече, ако не участвам през зимния сезон, което ще бъде доста вероятно, защото знаете, че вече не обичам тези толкова къси 60 метра в зала, още повече откакто пък се ориентирах повече към 200, ако не правя зима, тежката част започва може би през декември. Цялото интервю с Ива Тлалова ще откриете в секцията Спортал ТВ.